Дойдох във Валенсия, за да организирам конференция. Хотел, билети, програма. Знаех всичко за този град, което може да се научи от един телефонен екран. Кога е основан, кой го е построил, къде е залата. Но на втората улица майка ми спря да говори за конференцията и започна да чете символите на града. И градът й отговори. Знаех за римския план на града. Бях го чел преди да тръгнем. Улиците на стария център още следват пътищата, прокарани преди 2000 години. Валенсия е строена пласт върху пласт. Това, което не знаех, е, че тя ще спре точно там. И ще каже, че това е портата към енергията на града. Здравейте на всички нашите зрители! Днес от Валенсия ви предавам невероятни преживявания и поздрави. И като геомант сега ще ви разведа по специални улици и специални места в Валенсия. Валенсия е един прекрасен слънчев град, който цвета му е лилав. И така е направено, че всички лилави неща, които ви срещате в вашето духовно развитие, може да бъдат съчетани тук. Духа, който пази Валенсия, е жена и този дух е много обича да бъде уважаван, както всички духове, и тук женската енергия доминира. В момента се влизаме в порта, в която влизали през хилядолетия успешните завоеватели или гости на този град. Когато говорим за гости на града, говорим за тази порта, която в момента аз минавам. Всеки един от вас трябва да дойде в този град и да мине порта, защото в тази порта има няколко възлови неща. По средата, заставайки, ви виждате два уля, разтваряте ръцете, тигате ги горе и хващате горната част на енергия, която пропускате през осевата си линия. След това поклон към духа на Валенсия и влизате през една порта. Дървена врата. Тази дървена врата е на 1500 години. Дървото е запазено автентично, но най-интересната е част, която ви от другата страна, защото тук има една малка вратичка, която ви показва по какъв начин древните си пускали в града хора. На днешния ден порта е отворено, защото Валенсия приема всички на гости. Откъдето иде, от всякакви държави има тук хора, като оглеждаме туристите, те са просто от всички видове. И това е летен сезон, туристите, но порта и портала, в който влизаме, през който влизаме в града, е много важен за осъзнаване, че ви влизате в една древна история. Ви влизате в един път и всички улици, които има в Валенсия, които сега ще минем с вас, е направени по стари древни римски пътища. Тоест, когато ви правите крачка по тези прекрасни улици, които вляво, вдясно, като звезда е направена 1, 2, 3, 4, 5. Малки тесни улички с невероятни, хубави сладоледи, магазинчета, кафе. Тя четеше, аз проверявах и така мина целият ни ден. Олга ми каза нещо, което прозвуча за мене като поезия, че духът на този град е жена и че женската енергия доминира. Записах си го като красив израз за града и като нещо, което хората казват за градове, които посещават. Париж е романтичен, Лисабон е тъжен. Това не е информация, това е усещане. Ето какво знаех за Валенсия, преди да стъпя в нея. Основана е 138 година преди Христа. Римска колония, земя раздадена на войници,
които вече не са били нужни на империята. 100 години по-късно градът е разрушен и оставен празен. Десетилетия наред. Никой не живее тук. После се връща, после идват вестготите, после арабите, 500 години Балансия, после кастилците 1238. Всяка от тези цивилизации е строила върху предишната. В сърцето на стария град има една базилика. Под нея на няколко метра е Римския форум. Над него са се изредили 4 храма. Римския, Вестготския, джамия и катедрала. Но не това ме спря. Базиликата е посветена на Дева Мария, на изоставените. В сърцето на базилика, в която сме влезли. И това е ритуала, който искам да ви кажа, трябва да направите, когато имате проблем с любов, когато сте изоставени, когато сте разделени и още не можете да простите на половинката си или на ситуация, в която сте попаднали. Тук се лекува болката от Дева Мария на тези, които са изоставени. Не се произнасят задължителните думи. Важни намерения и сърцето. Сядайте на първи ред, защото втори ред, като натиснете гърба към стената, може да ви се залепят същности, които има тук. Същности живеят в тая крипта, изчистват нещата и Дева Мария ви помага да ги изчистите. Базилика е посветена на закрилата на хора, които са изгубени, болни, самотни или търсят посока. Затова традиционното послание на това място не е толкова дай ми, колкото покажи ми правилния път и ми дай сила да го извървя. Това е една от причините хиляди хора да идват тук вече векове наред. Заповядайте в сърцето на Валенсия. Сърцето, който ще ви помогне да излекувате вашето сърце. Майка ми нарече Валенсия жена, която пази. Преди да види тази базилика, преди да знае на кого е посветена, преди да прочете и един ред за нея. А целият град се покланя на Дева Мария всеки май. Дева Мария на изоставените лекува онези, които любовта е наранила. Но Валенсия прави и още нещо. Тя задържа хората, които са изоставили собствения си живот, изгубените. Срещнахме се с двама от тях. Мануел, 35 години в корпоративния свят, на 54 затвори тази врата и тръгна да търси нещо друго. Нещо духовно. Здравейте, аз съм Мануел Колменарес, живея тук в Валенсия от почти 2 години. Работих в корпоративния свят 35 години и реших да напусна и да започна нова глава в кариерата си. Това е причината, поради която дойдох тук в Испания, за да намеря новата си цел в тази нова глава от живота, в която вече не работя в корпоративния свят. И така там открих тибетските купи като начин да ребалансирам света и да намеря по-дълбоката си връзка от духовна гледна точка, но също и като начин да бъда по-балансиран и да имам по-вътрешно равновесие като индивид и като самостоятелно същество. Кой е най-големата мечта? Най-голямата ми мечта е да реализирам мощния си потенциал на повече от 100%. Каква е твоята най-силна... Моята по-силна сила е интуицията. Любимото ти място на Земята, на планетата? Плажът, морето. Една дума, която описва душата ти. Е мощен.
Какво бихте пожелали на човечеството днес? Да намериш истинската любов, значението на любовта. После Юлица, Венесуела, Панама, Колумбия, Сингапур, Бразилия и накрая се спря във Валенция. Град, който не познаваше. Тръгна след сърцето си и се спря тук. Когато бях малка, от 3 годишна, започнах да имам видения и когато майка ми казва, че когато съм била на 3 години, един ден и казах, че съм сънувала глава, пълна с кръв и когато отидох в къщата на баба ми същия ден, нещо й падна на главата и тя имаше глава пълна с кръв и аз си казах, не, мамо, това е което сънувах. Така че, откакто съм малка, съм преживявала тези неща, сънувала съм чрез съня, имала съм голям портал в живота си. Сънувах, когато баба ми умираше и имах много видения за неща, които се случваха едновременно, че се събуждах през нощта и те се случваха или ги преживявах през деня и наистина ме смущаваха, защото по това време не знаех как да се справя с това. Отидох при човек, който ми блокира тази чувствителност за много години и след това тя се върна отново и сега това е което преподавам, за да споделям и хората да могат да живеят с много повече спокойствие и мир с тази чувствителност. И двамата бяха оставили всичко зад гърба си. И двамата този град ги беше приел и променил. Затова сме тук. Майка ми избра един хотел. Илюния. Избра го, защото това място работи с хора в нужда, защото подкрепя хора, за който светът е обърнал гръб. Хотела ние избрахме го на много специално място и много специален, защото тук много работят за благотворителност и помощ на хора в нужда. Хотела се е много красив, удобен и за събития става перфект. Искам да ви покажа малко в входа, искам да ви покажа хора, които ви посрещат и които ще ви настаняват. И ето нашата момичка, който ни посреща. Така че това е нашия хотел. В града на изоставените, в хотел за изоставените, тя събира хора, които са се намерили отново. На 20 септември квантовия път на душата. Наживо.